Препоръчително е температурата в домовете ни да бъде в границите между 20 и 22 градуса Целзий, а относителната влажност в границите от 30 до 60%. Вредна е както ниската, така и повишената влажност на въздуха. За съжаление, огромна част от българите не достигат тези идеални нива. Знаем, че много населени места в България страдат от мръсен въздух през зимата заради отоплението на дърва или на въглища. Но малко говорим за това, че въздухът в домовете ни също често е замърсен с въглероден двуокис или с въглероден окис. Това се случва заради зле поставена изолация, заради печката на твърдо гориво или заради липсата на проветрение. Решенията са приложими както за отделни сгради, така и за цели квартали. Всички те могат да поемат инициативата да се превърнат в нулево енергийни, да предлагат максимален комфорт при минимална или при нулева консумация на енергия, или дори сами да произвеждат необходимата енергия чрез съвременни технологии, като парно на слънчеви панели, термопомпи, високоефективни котли на биомаса, възможност за съхраняване и дори продажба на излишната енергия. Инициативата на Еврокомисията «Вълна на обновяване» търси точно такива проекти и ще ги подкрепи. По този начин заедно ще се справим с замърсяването и ще променим нашите градове, села и дори отделни квартали.